Винаги като филмова лента, този двубой ще преминава през моето съзнание. Изминалият 20 век завинаги промени света. Стари и млади кръстиха се, хвърлиха цветя и се прощаваха със своя любим цар. Кои събития от 20 век промениха нас, българите, ще кажеш ти. За нас телевизията до тогава съществуваше само от литературата. Включи се в националната кампания «Българските събития на 20 век». След това никога не съм виждала толкова много хора и толкова ентусиазирани събрани от една идея. От 3 декември само по Българската национална телевизия. За повече информация посети vek.bnt.bg. Българските събития на 20 век с подкрепата на Райфайзенбанк. Бъдещето винаги се нуждае от минало.